Божество любви, покаяни, Божествое покаяни, крепеш, покаяни, трефеш, разве. Воздеяние, о Боже мой,
Oh!
огромна благодарност и че и в днешния ден нашата публика е заедно с нас и с огромна благодарност към човека Ивайло Джуров. Казвам към човека. Дейност. Той винаги е с нас, когато има възможност. Ние се прекланяме пред него, преди всичко като човек, а вие сами чувате и усещате неговия огромен професионализъм и неговата още по-огромна душевност. Благодарим ти, Ивайло.